Ако често боледуваш, провери дали правиш тези 4 неща несъзнателно. Първо, докосваш лицето си постоянно. Докосването на лицето пренася микроби. Второ, липса на възстановителен сън. Нередовният ти къс сън срива имунитета. Хубаво е да имаш поне 6-8 часа качествен сън. А още по-хубаво е 30 минути преди лягане да си без екрани. Можеш да четеш книжка или да помедитираш малко. Трето, постоянен стрес и липса на пауза. Хроничният стрес краде витамини от група В, магнезий и витамин С. Точно тези, от които зависи имунитетът ни. Ако си под напрежение дълго, не е чудно, че тялото ти не издържа. Четвърто, хигиената в дома. Не пренебрегвай въздухът у дома. Прахът, мухълът, недостатъчната вентилация помагат за това да се разболяваме. Провери дали е чист филтърът на климатика, мириши ли ти някъде на мухъл. Хубаво е да отваряш прозореца поне за 10 на минути дневно. Ако направиш тези 4 корекции и за 2 седмици пак продължаваш да боледуваш, то значи е време да помислиш как да подсилиш имунната си система. Аз съм Боряна от Здраветека. Последвай ме за още практични трикове за по-здрав живот.